Здравейте, аз съм Денислав Христов, работя като iOS Developer в Picoal. Здравей, ние сме на Боровец, отново тук пред мен, един от участниците в Software Uni, което се организира. Разкажи малко повече, защо си тук и какво представяш на конференцията? И както каза, тук сме на конференцията на Софтуерния университет. Аз съм тук, представих тема как се разработва едно iOS приложение. Като реших, че е по-добре, вместо да представя някакви фундаментални неща, които всеки един може да ги намери в интернет и не са толкова интересни, реално демонстрирах как да направим едно приложение, което да използва нашето API, Picoal API-то, което е отворено за всеки и всеки един девелопър може да направи приложение, което използва нашето API. Като направихме заедно с всички зрители, с цялата публика приложението, показахме документацията, показахме как да се ориентираме и в цялата документация, кои са API методите, основната функционалност. Мисля, че на хората им хареса, взеха участие и им хареса идеята за разработване на приложение с нашото API. Разкажи малко повече за Picoal. Това е едно приложение в облака, което набира изключително голяма скорост. Доколкото зная, е основен конкурент на такива утвърдени вече, или борещи се за утвърдени, като Dropbox, като Box, като други, но все пак това е българско приложение. Изключително бързо, но ти разкажи. Ами да, както каза, българско приложение. Picoal е Cloud Storage Service. Може да достъпвате файловете си от всеки един девайс. Имаме iOS клиент, андроидски клиент, през web може да си достъпвате файловете. Имаме Sync, Picoal Sync за macOS, за Windows, за Linux. Тоест всеки един момент вие може да достъпвате файловете си от различни акаунти по едно и също време. Може да си шервате файлове, музиката, снимките и постоянно да имате достъп до най-важните ви файлове. Също така имате и офлайн достъп до файловете си. Имаме фичър, който се казва Favorite. Тоест аз мога да си фейворит на цялата музика и да отида на някое место, което нямам интернет, съответно и да си слушам музиката, да си гледам разни лекции и видеа. Тоест най-важната информация е с мен и аз мога да я достъпвам. На всяко едно устройство мобилна независимост, нали така? Да. Добре, да се върнем отново към самата конференция. Как според тебе премина? Какви са твоите впечатления? Ами, на мен лично много ми хареса конференцията. До сега не съм присъствал на толкова хубава конференция. Имаше доста интересни лекции, както за по-начинащи, така и за по-напреднали. Също така имаше и много игри, тимбилдинг. Общо взето много хубаво си прекарахме. Супер. Няколко думи за читателите на Social Evonet. Какво ще им кажеш? И мога да кажа, че постоянно трябва да следят Social Evonet. Има много интересни теми и мисля, че това е местото, за където може да намерите най-интересната информация. И най-важното, да се поинтересуват повече за Picoal и възможностите, които дава. Нали така? Да, най-вече може да влезнете и да разберете как най-лесно да използвате нашия продукт. Много благодаря. Успешен ден. Мерси, приятно.